Има хапче да изглеждаме добре и след 40 години. Тайното лекарство е да спрем да се оплакваме и да започнем да тренираме. Важният въпрос за големия успех е колко силно желаем нещо. Крум Томчев ни съветва да спрем да се оправдаваме и да не търсим лесното. За да постигнем нещо и то да се задържи, няма лесен път, казва той. Когато искаме нещо достатъчно силно, имаме ясна цел и се трудим, ставаме творци на собственото си здраво тяло. Така че 40 или новите 20 не са края, а началото на нови и по-големи успехи. Кое е най-доброто хапче против стареене? Тайната е това ново хапче за мене и то се казва спри да се оплакваш и започни да тренираш. Почти всички големи постижения са започнати след 40 годишна възраст. А защо ли? Защото мъдростта идва от опита. Така че никой не се отказвайте от мечтите си. Като казахме 40 годишна възраст, кои тренировки са подходящи за хората над 40? Няма голяма разлика между тренировките на един 20 годишен и един 40 годишен. Те могат да бъдат почти еднакви. Нашето тяло е създадено да се движи, но предвид, че един 40 годишен човек е по-обременен, чисто психически, е добре да тренира повече на машини с по-леки тежести. Когато не сме максимално концентрирани в тренировката, връзката мускул-мозък е по-слаба и сме по-податливи на контузии. С какво да се храним, за да избегнем загубата на мускулна маса и забавяне на метаболизма? Едно от най-препоръчителните неща, за да спрем забавянето на метаболизма, е да повишим приема на белтъчна храна, защото белтъчната храна е вътрешно кардио. Или това са храните като месо, сирене, кашкавал, яйца, извара, риба, морски дарове. Препоръчително да се приемат нужните витамини и минерали и много важно рибено масло в определен период от времето, съгласувано, нали, с лекар-треньор. И не на последно място и най-важното даже, нали, по-важно от храната е спокойния сън. То е естествено биологично възстановяване. Против стареене тренирайте, почивайте, хранете се здравословно и след тази среща с Крум Томчев не намирам оправдание, за да не започна с моите редовни тренировки, а годините те остават само числа.